Житие на свети Димитрий Солунски. Свети Димитрий е роден в Солун през 3 век. Неговият баща бил управител на града и заедно с съпругата си били тайни християни. Тези благочестиви съпрузи щедро помагали на бедните. Само едно нещо силно ги натъжавало – нямали си деца. Те усърдно молили Господа да им дари наследник. Бог чул молитвите им дарил син, когото нарекли Димитрий. Голяма била радостта им и те горещо благодарили на Бога. Когато Димитрий поотраснал, родителите му почнали да го учат на вярата в Господа Исуса Христа. С цялата си чиста и невинна душа малкият Димитрий вярвал в истинския Бог. Родителите повикали в дома си свещеник и синът бил кръстен. Когато родителите на Димитрий умират, императорът след среща с високообразования, разсъдлив и умен младеж му възложил същия пост – управител на Солун, с заповедта да преследва християните. Димитрий бил приет от жителите на Солун с голяма радост и почит. Вместо да преследва християните, както му било поръчено, той ги покровителствал и започнал да насърчава разпространението на Христовата вяра. Късно, през есента на 306 година, императорът се връщал с войската си от поход. Пътят му минавал през Солун. Димитрий, като знал, че ще мине през града този ужасен гонител на църквата, дал половината от своето богатство на верния си слуга Алеп, а другата половина раздал на бедните. Почнал да пости, да се моли и да се готви за близката смърт. Императорът поискал от Димитрий да се откаже от вярата си, но никакви увещания не помогнали. Свети Димитрий бил хвърлен в тъмница. В това време се устройвали игри за увеселение на императора. Той обичал да гледа жестоките борби, стигащи до смърт. Императора имал свой любим боец на име Ли. Ли умъртвявал своите противници, като от високо ги хвърлял извън арената върху остри копия. Особено мъчително погубвал християните, които били заставени на сила да влизат в бой с него. В Солун имал един момък християнин на име Нестор. Той с негодование гледал колко много християни са умъртвявани по този ужасен начин и решил сам да отиде на борба срещу императорският любимец. Нестор отишъл в тъмницата при свети Димитрий, открил му намерението си и поискал да го благослови и да се помоли за него. Нестор излязъл на арената срещу боеца Ли, извикал: „Боже Димитриев, помилуй ме!“ След това смело влязъл в бой с Ли, надвил го и го хвърлил върху острите копия. Гибелта на Ли силно опечалила императора и в гнева си той веднага заповядал Нестор да бъде убит. Като знал, че свети Димитрий благословил Нестор за борбата с Ли, императорът издал втора заповед – Димитрий да бъде наказан със смърт. Свети Димитрий по нареждане на императора бил прободен с копие в 306 година. Така Христовият изповедник предал своята свята душа в ръцете на Създателя. Християните запазили мощите на светеца. След като гоненията били прекратени, над лобното място и гроба на свети Димитрий в Солун бил построен малък храм. В него ставали много чудеса. По-късно храма бил разширен и тогава намерили нетленните останки на мъченика. От тях потекло благовонно миро. И затова църквата го нарекла Свети Димитрий Мироточиви. Заради чудотворната сила на мощите му, Свети Димитрий бил почитан като покровител на град Солун. Днес мощите на Свети Димитрий се съхраняват в великолепната базилика, издигната на мястото на малкия храм. Денят на неговата памет
Солун се стичат поклонници от цял свят.